3 месеца неоптимизиран биологичен ресурс се мотае в дома ти без никакви KPI. На това мухлювците му викат лятна ваканция. Трънки и глугинки. Свободното време генерира летаргия, а летаргията е състоянието на амебите. Истинският алфа родител не отглежда деца. Той управлява корпорация. Време е за проактивен мениджмънт. Първо, бабата на село не е роднина. Тя е ефтин регионален аутсорсинг. Пращаш го там. Ако няма село, лагер. На края на света да се бори с природата. Стресът е електрошокът на еволюцията. Второ, никакви игри. Това е стаж. Твоят син не се мотае по детски площадки. Той оптимизира логистични вериги в строителния сектор. Ако в края на лятото синът ти няма преизпълнен график, 5 зависника в блока и 3 нови източника на стрес, ти не си никакъв баща. Ти си просто донор на ДНК. Не се мотай като муха без глава в очакване на септември. Егото не почива. То оптимизира ресурса на време.